Ето сега ви представям първите снимки на малката Делина. В момента е в някаква фаза на сън, но нещо неспокоен. Може би за пръв път коремчето се свива. Ох, миличката ми тя. Какво има, мамо? То това коренче трябва, мамо, да си напълни с разни работи, за да може да заработи. Да, миличка. Да. Сега всъщност е време и да я събуждам и да се опитвам да я нахраня. Ето я девойката. Вижте я само колко е маничка, как да не го е страх човек. Маничка, но активна. Праща ви поздрави и повече няма да я тормозя сега, за да мога да си я гушна, да я успокоя и да я нахраня. Това е за сега от нас, дечко.